За 11 години никога българин не бе вкарвал хетрик за Лудогорец. Ето че доживяхме и този момент. Кирил Десподов с феноменално представяне в хода на срещата срещу Черноморе. 3 гола от него, 5 удара и феноменалният индекс от 17.31. Съвсем логично е въпросът ми да бъде насочен към Кирил Десподов и неговото представяне. Дали според теб то е толкова, бе толкова добро само заради тренерската смяна или просто Кирил Десподов навлиза във все по-добра форма? Със сигурност е изиграло роля и тренерската смяна, защото мисля така, че е публична тайна, че с Анте Шимунджо имаха търкания, не се разбираха по най-добрия начин. Естествено, не излезна никой от двамата гласно да го каже това нещо, намекваше се, но очевидно беше. И естествено, когато един така футболист има такива така разколебавания извън терена, дори със своя треньор, най-нормалното е така да не може да показва в пълна степен качествата си. Естествено, Ивайло Петев, първото, което е българин, второто, което е така достатъчно опитна трупа вече, и си мисля, че знае и може от всеки да измъкне най-доброто. Като представяне, естествено, аз си мисля, че и това е допринесло за доброто представяне на Кирил Десподов, но той като цяло така мисля, че се представя на едно добро ниво. Тези три гола, които отбеляза, нали, със сигурност не са случайни. Трябва да добавим и цели 6 центрирания от него, за да може да формира толкова висок индекс. Наистина, втори в класацията е един друг играч, който дълго време не се бе разписвал. 2 гола за Исмаил Иса. Трябва да кажем, че от 2 удара, 2 точни и двата превърнати в гол, убийствена ефективност за Исмаил Иса. Тук ми се ще също да те попитам, въпреки че предполагам какъв отговор ще дадеш, дали конкуренцията с Атанас Илиев и тук е от основно значение за представянето на Иса. Естествено, че е от основно значение. Нали, тук, ако сравняваме Десподов и Иса, те са коренно различни, но в крайна сметка тези двама играчи така направиха шоуто в Разград с своите голове. Иса лично на мен ми допада като централен нападател, защото той е една идея по-разчупен и по-раздвижен от Наско Илиев. Само, че мисля си, че за качества, които има, не направи тази кариера, защото аз си мисля, че можеше да играе на по-високо ниво. Исмаил Иса, защото първо, че е голъджия, второ, така е изключително добре сложен чисто физически и си мисля, че нали, можеше да вземе още малко от футбола. На трето и четвърто място виждаме двама играчи на Левски, двама бразилци, Роналдо и Уелтън, с сериозно количество удари, точни такива. Едно ключово подаване от Роналдо. Гледайки тези цифри, бихме ли могли да заключим, че формата на двамата се подобрява? Не съм сигурен, че точно това може да заключим. Тук вече 4 удара, 3 точни. Уелтън вкара един гол, Роналдо нали, не успя. Аз си мисля, че ако се повишава формата нали, и претендираме за тези двама чужденци, на мене ми харесват, имат скорост, имат динамика. Но това, което, тоест, това, което им пречи според мене и заради това са в България, именно коефициента на полезно действие. Тоест, класата не е толкова висока, колкото им се ще на всички левскари и на Мари Стоилов. Той го знае изключително добре. Не мисля, че аз съм човек, който трябва да го кажа това нещо. Но за чужденци, да, правят впечатление, особено с скоростта си, особено с техническите си умения, но в крайна сметка много рядко те решават мачовете. Много рядко. Ключовата дума сякаш тук е ефективност и по-скоро нейната липса в част от техните отигравания. Поне и Роналдо и Уелтън правят наистина доста наброй и доста сериозни пропуски. Предстои да разберем все пак дали няма наистина да се повиши точно този коефициент на полезно действие при тях. На последно място в нашата топ-5 класация друг човек, който вкара гол, изключително важен. Сигурен съм, че можеш да кажеш повече за Симеон Александров, след като каза, че си бил на матча. 2 удара, 1 точен, 1 гол, 6,30 коефициента.
на Симеон Александров, какво ти направи впечатление в неговото представяне и лично ти смяташ ли, че заслужава място в топ 5? Естествено, представянето и неговото и на целия отбор на септември беше на едно добро ниво. Все пак победиха Ботев Пловдив, нали, който Ботев Пловдив имаше две поредни победи и то го победиха абсолютно заслужено лично според мен. В този матч Симеон Александров игра като втори нападател заедно с Мартин Петков. Не е неговата позиция, но това, което беше запланувано преди матча от неговия старши треньор, мисля, че той така го изпълни в голяма степен. Естествено, успя да отбележи един гол. Имаше ситуации, където дали при по-добро подаване към него, дали при по-добро пласиране, така можеше да отбележи и още един гол. Но в крайна сметка той си свърши работата, за която е на терена. Успя така да вкара изключително важен гол за своя отбор.